Здравейте всички, аз съм много Проблем. Днес ще играем Paladins. Както обещах в миналия клип, днес ще играем с Shadow King в третия епизод на Paladins. Надявам се хайпът да е истински, както казва No Thanks. И всичко да си е готино. Кажи малко, бро. Нещо? Момчета, искам да кажа. Извинявам се. Момчета, това беше много гадно. Извинявам се за това. Какво става? Добре. Кои? Извинявам се, няколко дена не можах да снимам, бях казал, компютъра ми е развален, но сега дойде и време да събудим този звяр. Да. Дали ще ги цепим, братле? Да, бе, правим ги, бе, брат. Знаеш ко, брат? Дай с и си избери Heaven. За 300, то е доста добро. Повечето хора го избират. Хубаво, аз взех едно нещо друго, дето ми трябва много. Изчакайте, само искам да проверя едно нещо, дали записвам както трябва. И аз да проверям. Добре, да, всичко е както трябва, записва си, няма никакви проблеми, нямаш грижи, братле. Така. Ако на играта... Почваме. Добре, излях. Ти къде си? Аз съм зад тебе, точно. Добре, идвай. Дай! Идвай с мене. Идвай. Брат, идвай с мене и да ги правим. Ау! Обърках за не. Сега ще ги цепим, нали? What the fuck? Тъй като имаш щит, такова не можеш да го удраш. Ох, Акбар! First Blood. Супер кефа са. Какво бе, нещо не ти се вързали, бе, жабо? Къде си, бе, лек? Аз, брат, с този герой не мога да играя. Аз играх който си... Брат ми, много яко ме убиха. Ще ципя. Бахай се, бе. И мене ме убиха. Да, и мене. Аз с той не мога да играя, бе. Не съм свикнал просто. Да, и аз по принцип съм свикнал с другите. С Виктор. И аз или с Виктор, или с Тайра. Те са много добри. За другия матч се плювам Виктор. Аз пак Тайра. Аз щях да взема Тайра. Ама дай пак на същата писта, защото за мен е една от най-добрите, смисъл, свикнах и доста на нея, доста играх. Аз отдавна не игра Paladins, така че може. Той клип, приятели, мислям да е много дълъг, нали така? Зависи, ще видим сега. Зависи, аз смятам колко време ще играем, защото за мен е много забавно да си просто искам да нагледа ти. Мале! Майта си буба. Брат, ела тук да помагаш. Чакай! Не! Убих, ще я кажа Shadow King. Той е Bomb King, бе, брат. Убих Bomb King. Много се скеф. Брат, дай ми, и мене ме убиха. Ами даваш таб, както на CS-а. Чакай, да... Спалнаха ли те? Аз съм май първи. Ари, идвай бързо. Спалнаха, ба. Ти зад вас е. Следвай ма. Ела сега ти тук в тая такова. Бягай. Така ще умреш, бе. Пахай се, бе. Човек, той е много слаба, бе. Да. Бомб Кинга му теглих шута. То обратно яко го метнах. То брат за малко ще го убия, обаче. Доби само че остана, май. Добре, ако може... брат, дай да не си използваме имената, ми както... Извинявам се много. Да, бе, няма проблем. Те най-вероятно повечето хора ми знаят като цяло името ми. Той се казва Доби, аз се казвам Гален, казвам имената. Значи, маняци, вижте сега. Аз както в началото си на това, на описанието на YouTube каналът ми се пише, че се казвам Добрил Георгиев. Следователно на Галено ми вика Доби, нали, съответно. И аз си писах Доби 04 маняци, защото така ми кефи. Така ми е кеф и така. Брат, ти за малко щяха ме убия, то са... Взех го кила! Брат, аз го убих тос! Доби, май ти взех кила на тебе. Що да наби Бомб Кинга? Ти умрял ли си? Взех, не съм. Сега идвам, брат, идвам аз. Извинявам се за кашането, защото съм още болен. И аз честно казвам да ви кажа на машинки, защото не е добре да си болен. Суби го. Виктор така ще умреше. От кучи. Опа, ти сбил ти, бе.
Така, добре. Там от героя. О, добре, тос как не го убихме, маняк? 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, go! Ще ти взема кю, бе! Кю! Айде, yes! О, последните секунди убих! Последните секунди го убих, бе! Ау, не, убиха, бе! Последните секунди. Какво става? Какво говоря, аз знам. Брат, мисли си, че аз някой път знам какво говоря, ли? Та, честно казвам, идеята на този клип е, на моята и на Емо е, главно съответно забавление, но и отдавна си планувахме да направим на някаква игричка готина, някакво клипче. Мислехме на CS 1.6, тъй като нямаме CSGO и двамата. И си викаме, CSGO, кой би гледал CSGO, някакви там как играят CSGO. И викаме, дай ще играем Paladins. Извинявам, че те прекъсвам. Няма проблем, брат. Night Gamer трябва да го знаят много хора. Ние се познаваме с него. Да, също с Санс. Да, ние по принцип сме си 4 ютубъра от един клас и си правим горе-долу едно и също. Да, продължай. С Night Gamer мислим да направим едно такова да снимаме на CS 1.6, защото нямам и тримата на CSGO. Аз за напред мисля, планувам да се го купя. Аз планувам, но като цяло това. Нали, ако той го гледа това, нали, не искам нищо да се обижда абсолютно нищо, но той няма от такъв мощен компютър и тая Paladins смисъл, че ще му цепя. Така че няма как да играем. Paladins може да му стане, не знам. Не, нямам си на идея, просто за 1.6 сме и двамата навити да играем. Аз за без което... проблеми ще си. Брат, на мен на тия старите компютъри съм играл, брат. CS 1.6 със систем, аз като по-малък, брат, толкова ги къртех. Аз по принцип с това с CSGO, нали, тая от Замунда версията, аз по принцип бях направил там един клип, мисля, че един-два клипа на нея. И да ви кажа, имам си аз там начини как да ги таковам, особено на Dust 2. Там съм просто бог. А обаче не е в турския смисъл. Оу, Виктор замина! Но сам се прицаках. Ау, goddammit. Брат, аз тук в тази игра нещо не мога да ги правя. Един път имаш момент... 10. Аз по едно време правях, брат, по 40 килове, брат. Аз по едно време правях 6. Извините за кашлицата ми. Той аз понякога кашля, но много съм взял. Това просто... Може да държа... Ау! О, това момиче замина! Тая много яко я прецаках. Сега ще ми иска YouTube авторски права. На кое бе, маняк? Нали казах лош израз? Какъв израз? Кажи. Не беше го се идея, брат, защото не само ти иска авторски права. Ема, виж, по принцип като качваш клиповете, нали, това мога да го кажа на всеки като съвет. Когато качвате клиповете, ако има някои ютубъри, които гледат това и да ви иска някакви авторски права, просто цъкате на премахни песента и то фактически това аудио или това, което го смята за авторско право, го маха и клипът ви става, нали, свободен за гледане и нямате никакви грижи. No problem. Да, брат. Ако искаш да кажеш лош израз, нали, твоя YouTube е на български. Да. Освен на английски няма го разбира. Добре, това сме си говорили с тебе, също така и да го споделям. Значи този клип ще е нещо като размишлотини от наша страна и като цяло иначе геймплей, това, баците. Няма какво да се... Целта не разбира се, че не е само да да, ни по принцип като цяло просто си говорим за това, но... Просто извинете, това лошата думичка не се изпусна от устата. Просто оставите... Емо каза го малко, те нали ги знаеш тия малките деца? Ма то ми се изплъзна от устата. Човек не знам колко горе сега е просто... Крийте какво и това продължавате. О, да. Барава. О, брат, аз тук направо ги разкъртвам. О, брат, аз се пускам някакви... Умре, yes. О, да. Аз вземам само киловите мазо. Да ти казва и аз малко те правя. Ето още ти. Виж, колко кил съм имал? Не знам, брат. О, добре. Не, 9,
Чакай, бе. Аз преди малко Soul тебе те Kills. гледах. Тя означава умиране, а пък Soul Kills, колко си убил ли? Не знам. Той е колко човека самичък си убил. Емо, брат, действай, ще убият! А чакай, аз за какво стоя там, не знам. Да се гледам сигурно. О, начин. Така пуска бомба. Добре, Ще гръмна. убия, румба. Ще убия. Убиха му. О, на теб малко ти взех кила да ти няма. Ажа, брат, те как ме изненадаха в гръб, брат. То не беше точно в гръб, но по-скоро в ръкав. Аз съм имал 5 кила, обърках се, извинявам се. Добре, кефа се, че имаме Defense Successful. Иначе на български преведено успешно предпазване. По принцип някои неща ги знам на английски, обаче някой път не мога ги обясня на български. Само нали знам какво означава, обаче някой път не мога да го обясня. Добре, тук на тия работи някой път мога да се кача, някой път не, много е гадно това нещо. Честно казвам, се надявам в YouTube да има да е с добро качество и като цяло добре да се вижда, да се чуе, да няма никакви проблеми, защото не знам. И аз. Защото не знам. Емо, почвай ми, брат! О, добре, идвам. О, извиняй, пак ще използвам името. Аз името. И сега ще ме цепе. Не знам дали ще цепе. Той много ме нерви, бе. Бягай от тук, бе. What the fuck? О, братос. Ти Гоша дърпаше. Бе. Ти искаш да звирга сега да направи нещо. О, да, тос много го мразя, бе, брат. Много е гад. Аз му взех кила. Аз ви взех явно кила, брат. Брат, дай се направи такова нещо, гадно нещо. Брат, ти си ми взимал кила сега. На Бомб Кинга аз щях да го убия. Брат, ако бях с Виктор, сега да ги цепя. Ау! Фау! Бягаш. Ох, маля. О, брат, тук много яко ме разкъртва. Хора, искам само да питам, дали ще мога да направим 20 елиминации? Защото имам 19. Това ми е доста голям въпрос. Дали стане номера? Също така, долу в коментарите може да ми пишете дали искате да правим клипове с Shadow King. Приятеля, ако искате, може... Изчакайте да прекъсвам. Но искам да кажа, че може, който иска да играе по един с нас, ще се направи там сърпър и идва и ти да играем. Пишете в коментарите. Знаете ли какво? Аз го измислях между другото. Извиняй. Извинете. Като цяло. Измислих го аз между другото това нещо. Когато правим нещо като стрим, ще направим един лайв чат прямо във Facebook страницата моята примерно. Линк прямо в предишния клип на това ще направим, ние ще направя един клип преди да направим този с Shadow King. Когато ще играем примерно с вас, ще обявяваме как се казва това. Как се казва... си се обърквам. Как се казва сървърът? Парола няма да слагаме, защото най-вероятно няма да има чак толкова хора, които може би искат да играят с нас. А пък и не вярвам всеки да си направи... Може да има зрители, които не обичат и не харесват. Да бе, брат, ама аз сега както съм направил с 10 абоната. Ако има такива, дето лъжават, и аз ги лъжавам и обичам с цялото сърце. Да, честно казвам, аз съм много на тази идея, защото... Брат, уби го оня с това, с той пистолета. Оня черния. Уби ли го? Да. Евала, брат. То с дето ме дърпа с другата много нерви. Честно казвам, също искам да кажа на феновете ми, ако имам такива, че в действителност искам само да ви кажа, че може да ми давате идеи също за игри, които да играя. И също... Умри, бе! Ще ми шаваш друг път. Дабл кил, брат! Може да ми давате идеи за игри, които да играем. Да, давай. Убих го, то взех ви кила!
Браво. Four, eight, Тарарарара, seven, тарарара. six. О, Виктори! Негроидна раса. Та, много се кефа на това. Много приятно. Ще Също правим така... още един матч. Определено, брат. Някакво да го мисля, то е вече на листа 300. О, този Виктор много О, добре да, играл, аз много обичам Виктора, брат. Много е готин, като с него. аз съм с Виктора, да знаеш. Добре, ще видим. Който успее да Аз си го съм- избере пръв. Кой? Така да бъде. Ема, да играем камък, ножица, хартия. Не, остай. Емо, ти казваш имам ножица. И аз ще кажа имам камък, по действително съм дал хартия. Може. Добре, аз не съм от класацията, какво да го гледам. Ема, Shadow King, мой човек, какво правим сега? Значи цъкваш на play, на сървъра, дето пише RARS. Искаш Да. там? Цъкни там, Добре, влезе ли? joins. Супер. В един сървър сме. Добре, да дойдат още двама и сме готови. О, брат, ей тука не ми трябва този нашия човек. Аз знам с кой да си играе тука. Тук с Тайра ще играеш, нали? Не, Аз ще играя с Виктор или с Тайра, не знам. ема тука ти трябва снайпер човек. Аз ти Що така казвам. мислиш? Ще видиш то. Аз съм играл тук. Само се чудя с кой да играе от тия двамата. Добре, те са ми взели моята кинеса. Аз ще играя фактически с Шалин. По принцип и преди, когато играя на Frog ISL, винаги играя с Шалин. Защото по принцип аз мисля, че точно на тая писта му бях дигнал първо ниво. Може да ви е смешно, но да. Той ми е единственият герой, е само на първо ниво. Той е единственият герой с дигнато ниво. Дигнат ранг. И без да искам ударих бебето. Моето компи. Горкото ми то. Твоето къде стои? Отдолу ли? Отдолу аз скоро трябва да го чистя от проекта. Около 4 месеца минаха, брат. Аз гледах на 6 месеца, брат, за такова, за дето стои отгоре върху бюро, колко прах има, пак камо ли на мене за 4 месеца под бюрото. По принцип... Аз на 6 месеца си го чистя, да се признавам, а то моето стои върху бюро. Кое? То моето на 6 месеца си го чистя, ама да се признава, то моето стои върху бюро и Твоето... когато ми дойдете или не знам, какво става изключи или пък като мине бая време, до сега съм го чистил 3 пъти. И съм мазал там термопаста и такива. Термопастата си я правя. Ама ти ли си я правиш, брат, или някой друг? Един път в магазина, от където го купих. Да не правим спонсорства, да ги рекламираме, та да. И там бяха го чистили 2 пъти аз. Ама, Не смисъл, не бе, термопастата ти ли си я сменя другите пъти? Да. Трудно Аз ли? имам термопаста. Не, чистиш процесора с нормална кръпичка от старата термопаста, после слагаш около една капка тъй, Ема, бързо почваме. и после с една карта или пък ако е много трудно, ако нямате карта възможност, с пръст. Внимателно. Сега с Виктор ги оправя. Виждате, приятели, как цепя с Виктора. Виктор змията. Какъв е този снег, бе, баци? С кое се бягаш, бе? С F. На мен ми е това с бутона на палеца. Аз преди го бях обяснил в първия ми клип, мисля, че смисъл, аз вместо F на мишката ми имам, нали, допълнителните 2 бутона за палец на геймърска мишка. И там съм си го направил вместо F да... Аз те ще си го направя. И ти имаш ли такива допълнителни 2 Да, такова? Чакайте само. Не, бе, обърках. О, брат, много ме дразни. На тая писта не мога много да играя. Обаче по принцип някой път ми се отдава, брат, тук ти казвам 40 или 50 кила бях направил, брат, супер яко се бях хайпнал. Тогава ми беше
Първия път, като се изтеглих, защото аз тогава още компютъра ми беше, нали, нов, всичкото както трябва, брат. И на този големия мониторизираш само, брат. Си пускам и тя по принцип и на максимални настройки като цяло паладин са. И брат, само се го пускам тук с един приятел, бяхме. Ти казвам, брат, такъв хайп, че ги викам, да, и сега тук ще ги смажа, брат, ще ги направя на дроп сърма. И те с този моя приятел. Да бе, ари, брат. Всичко ми е на Verify, добре. Ще се направих, много очи. Иначе как беше? Кое? Настройките ти как бяха? Еми, на хи само. Ама аз преди още да почваме видеоклипа бях направил всичко на Verify. Защото на мен по принцип сега ми е на максимум. О, тая катерица много я мразя. О, отбери тук къде ме убиха. Гадна работа. Брат, аз имам 3 елиминации и 4 пъти са ме убили. Брат, Стайра много паса е. Да, брат, те много яко играят с нея. Тя беше тя е предпоследния най-нов герой. В смисъл, преди да излезе той, какъв беше? Не Виктора ми, това магиосника в момента, който е. Беше излязла Тайра, мисля, че. И аз тогава човек супер, ако се бях заребил по нея. Някаква много готина мацка беше. И си към дай с нея. Брат, аре си е всяко. Не е лоша. Не, шегувам се, значи това си е в кръга на шегата, всеки да си помисли нещо тук, някакви откачалки. О, добре, какво ти става, човек? Емо. Казвам, че като приятел. Брат, аре си. Добре, възкъв са. И... Приятел, няма такова нещо, просто исках да се Да бе, това си е, нали, си пак в кръга на шегата ми. Много правилно TV. No problem, защото по принцип канала ми се казва No problem TV, в действителност съм No problem. Аз съм самия No problem. И скоро, приятели, да ви кажа, ако... Значи си бот. О, брат, да си направо ви... Сипах и от всякъде. Попилях екранчето. Ало да си влиза базата. Так. Моля, извините и моят приятел Shadow King. О, брат, аз съм имал 1242 такова кредит. Браво. Много се кефа, брат. Very nice. Аз използвах някои работи, колко кредит съм имал? 200... Емо, и аз скочи тук на тия двете, дето пише Паладин, нарисувайте Паладин, се, брат. Къде е? Ето където пише Паладин. Почваме, брат. Аз в момента какво? С Т. Ехе. Така. И сега ги ципа. Пробва ли си? Добре, ще пробва. Ето, виждам къде го правя. Даче, бям! Ето така ще връщаме. Куче ми развива. Брат, тук сега някакви известия ми излизат. Чакайте, аз викам... О, брат, хайде с прах всичко снайпера. Какво викаш? Един с снайпера вулканно махетна. Да, и мен е много гадно му удрят, бе, брат. Много го мразя това със снайпера, много отвратителен. О, биг снайпериста! Кое? Някой има да наблюдава. Мен не. Мене няма такива работи, аз съм отворена книга. Брати, къде отиваш, баш там е? Тайра и асистент. Ох, Тайра ще ме уби! Брат, Тайра много пасе. Да, ама аз тук я... Брат, аз съм тук направо съм си свил краката, ще дискокоригам. Смисъл... Нямате на идея каква поза съм застанал. Седнал на... Емо, седнал съм на бюрото и играя от стола. Не бе, шегувам със смисъл, не е така, просто шегувам. Да си някакъв физик, бе. Какъв? Ой, кой ме хитва тук, бе, брат? Брат, аз от сега нататък ще играя вече с Тайра. Нали? Готов ли си за това? Казах, готов ли си за това?
Емо, че играеш с Тайра, а с Виктор. Или знаеш как да играем и двамата с Виктор или с Тайра? Няма. Не има. Как? Просто сме от Ще различни правя малко отбори. малък. Емо, О, Виктор ще уби, Виктор! Майко, това беше ужасно. Убих Тайра! Не! Убих Тайра, ес! Емо, викаш, върна си го на тази мръсница. Направо стипах я. О, брат, на тая и набих канчето. Та катерица я мразя. Тай робот, че уби го. Брат, ти катерицата ли те уби? Не, мене никой не ме убил. Ах, Тайра, тази мръсница. Май убих Тайра, брат. Аз пък убих катерчиката. Тя е много трудна за убиване. Убих я. Ни, брат, тук просто ще ги... Ах, брат, някакъв Виктор извън само се обръщам, гледам, а стреля, брат. Добре, тя... Аз играх най-добре. Не е играл е Виктор. А брат, ти колко кила направи общо? Видя ли, ето. Нитрошот! Какво? Ти ли си, бе? Да. Как, бе? Ето, видяхте ли съм? Абе, брат. Сам скелет ми писал. Не, брат, май не съм аз това. Не, бе, ти си, бе. Виж ме намаля тука. Как, бе, брат? Не знам какво става, ви нещо. Добре, давай пак плей. Аз викам май да играем последна игра вече. Цъквай, дето пише Last. Last, той е по-надолу. То е... Не, то е с такова, то е заключено. Натисни... не. Ще се О, брат, има едно АМЛ и най-долу. И отвътре има само двама души. Ако влезем на него, ще стане двама и ще стане двама на двама. Влез най-долу. Неща, брат, не дей двама на двама. Много мразя те да играем. Други, изчакай. Опа, не, клят. Емо, тук отдолу има, дето пише Д само. На български Д. Дай escape и пак влез в това. Влезе ли? Чакай. Д. На български Д. Да. Ама то само двама души има вътре. Аз съм вътре, бе, брат. Чакай, я само да пина вода. За всички, които такова, ако нещо чуват, нали? Да го имат направи, че пия вода. Аз малко. Аре, всички за кой да от нашата страна? Защото като знаят, че сме някакви прота и че сме самият мал проблем и самият Shadow King. Какво си мислиш? И приятели... Извинете, ако чуете това. Знаете ли как беше името на акаунта? Компот Power. Много правилно там нещо беше. Той, всъщност, идеята на това е Shadow King не успя да си създаде акаунт. И аз ме накара да му създам. И го писах Компот Power. Там, ама това е на никнейма там в началото. Само паролата не си каза, брат, че някой ще вземе да влезе. Добре. Това паролата не е много трудна, никой няма беше. Чакай, малко брат, се спеквам и си викам Дем! Защото писах едно нещо там на No Thanks. И чакам да ми отговори, брат, и ако отговори това, което искам, ще ми сбъдне просто една от мечтите. Брат, нали беше казал, че не трябва да спонсорираме. В смисъл, какво спонсорираме, бе? Не, бе! То е за друго. Почвам. Май. То с да цъкни плей и ще почнем. Хайде, цъкай, бе. То с гладник иска това е било компетитив, бе, брат. Не е както обикновено касово. Аре, бе! Само не дей да излизаш извините от отбора, защото да минеш в другия отбор. Брат, май аз да създам един сървър и да влезем там. Не, чакай. Айде натискай плей, бе. Аре, бе, що не натиска това?
Ари бе! Аре, още двама. Ай, дай, натискай. Човек. Почнахме бе. Да, наистина. На какво сме? Брат на Вели не ми позволява да си избера. Първо аз трябва да си избера. Чакай малко. Кой да си избера? Ти кой искаш, с кой искаш да играеш? С Тайра ти. Аз ще играя с Виктор. След мен си точно ти, брат. Добре, сега аз не ми даде още да си избера. Чакай, давай си. Не, първо трябва да си да си изберат уния другите двамата. Добре, вече си избирай Тайра. Бързо. И цъкни Лукин. Готово. О, Тайра скъпа, сега ще там. Ема, Тайра и Виктор знаеш какво правят? Ка? Да не ти казвам. Супер тим са. Как? Брато, според мен мисля, че пак ще искат авторски права. Абе, спокойно е, брат, аз ще се оправя. YouTube ко не ми приятел или ко? Брат, дай Ой, то всякако, дай по-набързо си избирай там, Сега то 100 няма да си избира, само и само да ни играем. Сигурен съм. Ще има нещо такова. Да, с ко ти казах, брат? Много ги мразя такива гадняри. Дай на... не, то не става. Дай, дето пише все суда. Аре, аз влязох. Джойнах се. Айде! Излез! Аз даже не можах да вляза. Да, аз не можах. Дай пак на Касуал там. На Касуал, влез там раз, два. Не, то пише раз, два. Раз, два. Какво? Няма такова. Добре, чай сега. Дай на Кастъм пак. Дай, дето пише ХНЖСХБ. Нали го виждаш? ХХ? ЕВДЖХХ ли? Да, там дето е някакво едно е такова шашало. Изчакай. Къста. Само да гледам иничи. Айде, скажи влизам за праз сам. Той е някакъв друг. Дай, дето пише Ice Mines Go. О, аз влязох там. И аз. Дай да влезем двамата в другия отбор. Най-добре. Гадното е, че тази писта не ми харесва като цяло. Мене се ма кеф. Мене не ма кеф изобщо. Не, та си една много готина. Объркал съм много. Та си една супер яка. Ама, да, супер яка писта. Плей. Давай, мойчи, давай. Брат, аз викам майто да ни последната игра. За този клип, защото той май доста дългичък стана като цял клипа. И аз само да погледна нещо. Добре, записва си, няма никакви проблеми. Чакай, аз... Извинете. Да, добре си. Значи аз трябва да ви взема отделно микрофон и камера. И да си се Аз пускам. само камера. Да, ако питаш ме, няма смисъл да си взимаш друг микрофон. Сино, ти като искаш там оня микрофон да си го взимаш, няма смисъл, ти от то се чуваш перфектно. Добре, те сега какво подиграят ли не са или какво? Аре бе, измести се Онзи Габриел Дако да влезе от нас и ще почне. Ти е тъпи. Тъпи като тъпоъгълен триъгълник. Ау, много мразя такива мазохисти. Да бе! Ари! Почвай! Дай цъкни старт гейм, бе. Брат, аре да излезем от този сървър, аз ми писна, ще създам аз един. Ай. Cancel. Чакай малко, емо. Като се следиш, ми кажи. Добре. Създаде ли го? Чакай малко. Обърках съм. Значи, виж сега. Емо.
Влизай, казва се No Problem TV. Окей. Рефрешнито има намерил. Ето намерихте. Join. О, имам един влязъл в акаунта ми. Брат, ти как си второ ниво, бе, брат? Еми така, що цъка. Ема влезе в другия акаунт бързо. Няма. Добре. Аз ко ти казах, ще влезеш. Брат, влез някакъв 59-то ниво. О, да се маха тук. Извините за това. Да се маха тук. Не ми трябва, излизай. Ема викаш, и сега тук ще направи на дроп сърма. Аде бе, те с кога мислят да влизат? Ще направи на метика, има. Пуснах между другото тук на една от също любимите ми писти, доста е приятна. Виж сега. Yes. Чакай. Пускай. Ама не мога... Пускай. Вече пускам. Кой е влязал, няма тъмпъм. Ема тук трябва да си избереш снайперист, да знаеш. Кой е снайперист? Ами, Шалин или уна с черната коса или жълтията кос. Значи Шалин го избраха. Значи, да ти кажа, тук може да си избереш... Виж сега. Не, чакай! Избери си този, дето е до мен, е Шалин. Той е. Аз ще избера Дракула. Емо, избери она с Или лака. аз ще играя с Тайра. Добре, както искаш, аз ти казвам. Дай ми звук. Емо, ние сме двете момичета. Дай ми звук, дай ми микро. Фон. Фонджутен! Сещаш ли се? Брат, почнаха, ама болят ушите, бе, брат. О, тия слушалки той мене, ама аз нищо не казвам. Не знам, бе, брат, много гадно боля. Сигурно вече час и нещо стоя с тия слушалки. Аз трябва да видя си оправя нещо там, тонклоните, имам някакви проблеми, не ми отчита звука от скайпа. Момчета. Ари, избери си герой, бе! Добре. Купих си едни слушалки от Технополис, Разград. И на втория ден ми се развалиха, геймърски, хубави. Купих си две мишки, хубави пак геймърски. Едната се развали, не искаха да ме сменят. Втората се развали, на нея пък и бях загубил касовото бележка. Това си е моят проблем. Ама за първия не разбирам защо не исках. После бях си купил един телефон там, все бъгваше и викаше, че не беше дефектен, пък беше телефон HTC Desire 820. И внимавайте какво купувате от Технополис Разград, просто искам да ви го съобщя. Да, честно казвам, от Технополис аз не съм никак доволен, защото там някои от тяхните артикули са доста надценени и като цяло иначе имат проблеми, дефекти. Бих ви съветвал да вземете някакви, накаем за компютър нещо, накаем от тия аксесуари като, как ви го обясня, тия спрейове за почистване и такива неща, но някакви, смисъл аксесуари, но не и някакви такива големи неща, защото там, той е нали такъв главен... Аз повече тия слушалки последно нали си ги взех? Да. Сега ще отида утре ще отида на други ден и ще ги заменя, обещавам си, вече да не се обещавам си, че Технополис сега си вземам вече такива работи. Само оттам ще вземам работи, които не мога да се разбалят. Идея за мишка, например, мисля да си купя пад за мишка. Да, такива спрей въздух. Да, спрей за въздух аз определено трябва да взема. Брат, тук брат един поедисал стола и пише паладин. И аз го направих, ето виж ги. И аз направих същия. Почвам, Емо! Ти, Марко! Аз съм на кон. Емо, брат, следвай ма сега.
Къде си? Ей тука, ела. Yes. Гъци, А, гъци, ти ще гъци, ме гъци, заведеш гъци, на гъци, нашето гъци. място. Ела се е тука отгоре, баци. Не, сега ще те... Мен ме убиха още в началото. Как е? Еми, убиха ме, бе, брат. Бомб Кингът нахвърли от 20 бомби и изведнъж като ги изреви, аз умрях. Брат, аз направих даже един кил. Ти там ли си? Да, не съм. Вече умря ли? Ти какво става, бе? Кое? Бе, убиха ме. Ами, виж сега по принцип от E и Q използваш ултимейтите си. Благодаря. Утре като се видим ще сговорим. Мгм. Не знам, но харесва ми да се снимаме с тях. Да, доста е приятно, разпускащо и готинко. Така. Трябва да го правим по-често. О, брат, много яко ме убиват. Да, честно казвам, и тази игра е доста готина, ама честно казвам някои пъти доста... доста се нервя някои пъти. Ако има някакви нецензурни думи, моля ми, извините, но на такива шутер игри някой път супер яко се изнервям и... Брат, тук чао. Изключвам телефона си, иди. Няма. Брат, тая катерица взе, че ме уби. Тя с катерица няма мене. Да, бе, брат, те могат да ме убиват, ама аз не мога да ги убивам тях. Някакви супер трудни са. Ево в момента тебе те гледам, ама спрях, защото аз се брат, разпалнах. Изчакай там. Бяга, бе? По принцип ти не можеш да бягаш тук, не можеш да си пускаш такова. Що така, бе? Кой викаш? Що така, бе? О, брат, тук добиват ме супер лесно. Значи, моля да ми извините, обаче аз съм един бот, дето и той не знае какво прави. Defense fail, гадна работа. О, как ме болят ушите. Не, определено дай ти, брат, да е последната игра, защото ми успера, ако почеха ме болят ушите. Добре, да си. И може би след някаква кратка пауза. Брат, ти поеди се стола отзади на това. На това стола, дето аз съм и тук и те отзади, аз отпреди ще го боядисам. Той даже е боядисам вече отпреди. Шадо ли? Кинг? Да. Ела тук бояди се и този стол отзади, бе, брат. Буди се го. Брат, аре почваме. Аз някой път супер яко го оцелвам точно като се доближавам до тая бариерата и съм с някаква изсилка и изведнъж като ме пусне и съм пръв. Бе, то Бомб Кинга как ме убива постоянно, бе, брат? Тук не е място. Определено. Аз се хваля някой път, нали, че мога да таковам, да снайперски такова, ама някой път се оказва, че действително съм тотален брат, бот. този ми дойде на CES, виж какво става. О, брат. Моето детство мина с CES, бе. Питаш ли ме мене? Моето с Първата ми игра CS. беше GTA Vice City, втората CES. Мой- 1.6. При мен детството ми мина с CS и той... И забравих името. С Counter-Strike и това, бе. И... Half-Life. Не, бе, Half-Life аз не играх. В смисъл, бях се про един-два пъти, ама ми беше страшно тъпа. Тя имаш някакъв туториал там, дето ти... Аз не знаех какво да правя, бе, брат. Извинете. Просто... Как уби масло? Ой, те се въртят тук около мене като някои пумпали, бе, брат. Аз тук не мога да ги видя направо. Дали? Явно С карта да. е много тъпа, бе. Зависи. Ама не, от всякъде е много тъй. Не, бе! Бягай мърша. Брат, пази се от робота! Дори бе! Абето! Брат, не дей, защото наистина ще ти искат авторски. Брат, нямам един фраг. Той просто не е възможно. А то с Бомб Кинга има силно 2000. Якуза! Якуза, вика му джакуза. Вика му джакузи. Якузи! Аре, ела на джакузито! Кой ма?
Коста тук, бе, маняк? Дефиз. Значи, май... Абе, този май с Бомб Кинга е он е от 59 левел. G-Temples 27. 27-мака. Или много правил, май за последната да правим още една битка. О, брат, много ми дойде, бе. И като цяло и очите почнаха нещо да ме болят. Хубаво, ти си знаеш. А ако искаш, знаеш какво, брат? Сега смисъл мен има бърка, нали, може да такова, да играем още. Обаче аз ще спра този клип, защото доста стана и като цяло доста. Значи, Това ще снимам още. добре, ти се снимай, нали, няма проблеми, аз да си кажа финалните речи. Ако ви харесва клипчето, може да цъкнете лайк, да се абонирате за каналът ми, да харесате Facebook страницата ми, долу в описанието ще има линк, също така ще има линк за каналът на Shadow King. Честно казвам, друго няма какво да ви кажа. Надявам се, че ви е харесало този клип с Shadow King. Брат само не почва игра без мене сега. Значи това е всичко. Пак ви казвам, абонат, лайк и харесване на страницата. Друго не искам от вас. А пък може и да не го правите това нещо, но е желателно да ви кажа. Ако искате да ме следите какво правя и какво не правя. Чао, чао!